Подминахме Ихтиман. Подминахме отбивката за София, която е по магистралата. Караме посока Вакарел. Нямам идея къде отиваме. Пътя е лош. Пет и 20 е. Скоро май ще се стъмва. Деня е доста по-къс вече. В черния визьор съм. Ама това не ни бърка. Майко мила, тук... Видели ли какво ще я стане? Така е валяло е тия дни. То даже един бензинджия на една бензинстанция каза, че на Пазарджик е валяло днеска. Ще да видим какво ще правим. Те пясъци, така. Ти от ли си? Какво ще правим? Се връщаме ли? Или то тук, ако е все така... Не случайно няма никой по този път. Няма жив човек тук, бе. Тя магистралата като е до нас. Ама с тия пясъци, да. Направо и не знам, според мен е така на цяло. Да, то е валяло. Караме ли? Айде. Абе, май да въртим. Вземем да спукаме някоя гума тук, да се чудим какво да правим. За така да си мъча мотора и техниките като цяло.
тази леща. Обаче Баданчо не му пречи, пердаш яко. Аз викам се връщаме, ама нямам клаксон да му свирна. Давай да видим от тук или се връщаме. То май само тук ми го дава. А? Ние къде спряхме, ако дойде някой ще ни отнесе? Викам, къде спряхме, ако дойде някой ще ни отнесе? Кой ще дойде тук, бе? Те да знам, един заблуден ще има и... Само... Ето се бане. Само тук ми го даваше гадно. Иначе тук сега не може да се качим на магистрала. Ти от ли с този път ето толка? Тук мисля, че вече не е така. Защото тук е някаква отсечка, където е неизползваема. А тук за селото, това е я карат. Еми, айде да видим, ама ако продължава така, викам нещо да... Ще върнем 20 км. 20 натам или 20 натам. Ме ма жал да го карам от този чакъл, да га. Забравен от Господ път. И магистралата е там вляво на сигурно 50 на метра. Ние какво направихме? Ето е там. Не знам дали я виждате. Поне да бяхме с някакви адвенчър мотори или супер мотото. Такова приключение не бях имал. Значи, освен на писти и на магистрали и готини пътища, те мотори се движат и на друго и по някакви забранени пътища. Почти черни. Там по-назад не снимаха, но беше страшно. То не, че тук не е. Гледайте за какво става въпрос. Кой ни би по главата? Иска непознати пътища, над и непознати пътища. О, че ми се напрашиха очите. Ще пусна малко дистанция, защото... Гледай. И то не му се вижда края, бе. Няма. Скоро ще те изведем на хубав път. Няма. Няма. Нали трябва да видиш и от тук. Мен поне окачването ми е по-меко. А там на Баданчо не знам. Като лагерници тук. Голяма града. Ние караме от половин час сигурно така. Някакви приключенски истории си правим. Значи разминахме една кола, дето ни гледаше много странно. Защо ли?
И един колездач. Колездачът даже ме поздрави. Толкова се чудеше какво правим тук. Вижте небето. Уникално. Все едно слиза до земята. А тук мисля, че сме в Елин Пелин. Нищо общо. Нови хан. Дали е? Нови хан. Я да видим и в Нови хан как е. Еми всичко е ново, как да е. Забравих на коя скорост съм. Май на трето. Да. Трябва да сложим един индикатор. Голяма обиколка. Направихме днес. От София, Самоков, Боровец, после някакви села, Костенец, Ихтиман, после офроуд, после Нови хан, сега не знам София на къде е. Тук ще спрем. Тук ще сложа край на днешното видео. Сигурно ще го пусна на две части. Не знам, защото стана прекалено дълго. Сега се потапяме в софийския трафик и се прибираме да почиваме. Какво? Дай на такова, да. Така. Айде. Чао от нас. И ще се видим пак скоро. It feels so fucking good, just what my body needs.